Здравейте, аз съм Злак БГ. Днес ще играем Robocraft. Тук до мен е един приятел. В тази игра, ако я знаете, се строи робот. Играта се тегли от Steam. Ако искате безплатно, може да си я изтеглите. Като World of Tanks. Да, нещо подобно, само къде си строиш. Сам, с купчета и Това оръжия. това е шопа. От тук итемите, които първо трябва да се отключат. Ето тук с звездички, които се събират като играеш и ви ги дават. Също трябват пари после да си ги купите. Аз съм отключил тези, които са в зелено. После от тук идвате и си купувате. Ето тук е цената. Тук са парите. Ето. Тук си отключвате тези работи и... Искам да кажа, че това са гумите, ето е тези Hoverblade, с тях се лети. Да, ето с тези. С самолет си прави с тях. Да. Ако ви мързи да си, нали, строите вие, може да си закупите от... ето е сега ще ви... от тука си закупувате различни, много по-хубави самолети или... Тези летят в момента, но има, например, това не лети, това се движи по земята. Да. Това от цена от 9195 е тези сините парички, но те се купуват с истински пари. Да. Както виждате, аз имам едно, имах 100, но си ги изхарчих. Тук са много хубави, обаче нямаме нещата за тях. Ето както виждате, този най-хубавия и най-скъп, разбира се. Този с тези неща може да се катери навсекъде. И така, нека идем на моя по-хубав робот. Ето го и нека влезем в игра. Чекай. Натискаме Tab и Да. избираме практика или Battle Online. Тук може да си пробвате робота, какъв И да сте си го потренирате. направили. Да. А тук вече си е с хора. И нека започваме. Ето намери игра. Покажете за по сините числата. Тя сините тук, къде пише едно, те са отбори, те са си тим някакъв. А тия от другите, червените, те са трима племени. Аз съм си сам. Ето, след една секунда почваме. Да, ето пускани тук. Има си и фенерчета, после ще ви покажа тема, който е за фенерето. С готово се спират и пускат. Отдолу е картата, с М се увеличава. Ако се обърнете, може да натиснете F и да ви изстрелва нагоре и се обръщате. Така, отдавна не съм я играл и може и да умра първия път, но... Ето те са тук, много са. Охо. По-добре да превъртим назад. Това са моите, а отзад тя са вражеските. Ето го един от моя отбор. Ще се опитам сега да убия един. Ето е там. Ето, оцели го много добре. И той се опитва да му оцели. Но там се трима и аз не смятам да рискувам. Това, което излезе пред екрана ми, то беше нивото. Удари го само. Да, сега направо го убиваш. Ето, аз го убих. Някой като ви стреля, тези купчета, които сте си правили робота, те се разпада, докато целият ви робот не се разпадне напълно. Докато не убие човека, Да. т.е. вас вътре има едно човече, нали? Сега ще ида да убия този, който ни завладява в момента. Това е тук нашето место и ако има някой от вражеските кораби,
Как не го убих. Сега ще се постара да го оценя. Този ми изпревари. Този, където лети, има специален итъм, който само във въздуха може да лети. А само във въздуха е. Как му обърна. Ето. Ако ми зареди по-бързо, може и да го убия. Ето, убия го. 2 кила имам. Но, както виждате, моят... Отивай да превземаш техната база. Да, моят работ се разпада, но още имам оръжие на мен и мога да се защита, ако нещо. Сега отиваме към тяхната база, за да ги завладеем ние. Но той има един човек и по-скоро може да ги избием, отколкото да ги завладеем. По-трудно ми е управлението, защото онзи там ми взе гумите. Ето го и то. Последния. Ще се постараем аз и то. Въпреки, че не сме по 100%. Може и да го убием, но то се е скрил нещо. Сигурно. Ето го. Оцели го. Убиме. Ето го. Това е неговият. Но този може и да го убием, но не мисля. Ето го. Те са двама. Те ще го убият. Ето го този, който лети. Ето тези. Ето. Победихме ги. Това са нещата, които ми дава. Ето 5 звезди и 425 от парите. По-скоро. Имам 2 кила, 1 асист. Но защото дава ми по-малко пари, по-малко звезди, защото робота ми не е здрав и за да се оправи аз трябва да си платя. Имам 16 звезди, отгоре ето тези звезди. Стек се отключва, нали, както преди казах, ето тези. Но за това ми трябва тир 4, който тир е долу, най-отдолу в ъгъла, където се вижда тир. Аз съм тир 3. И така, нека направим още една игра. Те са на 2 или 3 мапа. Ето тези игри тук са за деня, колко са направени, 72236. Играта първоначално я мислех, че е глупава, но после като се свалих и разбрах, че не е така. Интересно. Ето сега сме на друг мап. Да, този е снежен мап. Това е нещо подобно на онзи, обаче само където е снежен. Те са 3 мапа. Някакъв тапак му обърна за малко. Той не знае какво става, не си уверен. Не си е балансирал самолета. Да. Тук също в тази игра трябва да ти е балансирана, защото ако не е, ако роботът ти е по-тежък и не мога да го удържи, не могат да удържат гумите и той се обръща или не може да потегли. Аз си го бех направил така и... Ето този самолет е много добър, където този човек беше направил. Тя ходят надолу. Ние сме трима, те са двама, ние ще ги... Но този не знам дали нещо ще направи изобщо. Опа. Нека продължим. Ето е то там долу. FK, може би. Не изстреля по някого. Дали ще го оцеля? Ау, оцели го. Но до мене има някакъв. Този е доста по-добър, по-добре бягай. Да. Ето техната база. Това там е техната база. Този ме следва долу на картата, го виждам, но
Вече не ме следи. Ето го то горе. Той се опитва мен да убие на Шида към онзи. Ето. Нацелим. Опа. Съм Ай. жив, бе. И... Внимай. Този има много оръжия на него и... Ето го, да. Много... Той половината го няма, ама... Важното на него стои. Самолета, този самолет е ранен, както виждате. Задницата му няма и... Това не му харесва на самолетите, защото ако те оцелят и ти развалят самолета и не си уравновесен. Той, както виждате, не мога да мърда направо. Той е тук. Това не му целят на цялата част, защото е 16%, доста е взето от него. Този се е заклещил. Сигурно не знае как да се отклеще. Да. Ето го този. По леда се върви по-трудно. Доста се хлъзга. Този дали ще го... този е слаб. Ще го убие. Той ще го убие, но слаб. Виж къде се служи отстрани. А тези не могат да му набият демидж отстрани. Почнаха да ни превземат. Да. Горе е лентата, която я виждате. Това е за превземането на нашата база. То тук от половин час седи. Разпаднаха го. Няма как. Той не може вече да мърда. Да видим. Този е обърнат надолу. Да, ето така се отблъсква с Ф. Като натиснете. Но него го разпаднах. Това там как се завъртя. Как го нацели? Как се въртеше? Само тази игра е загубена на 100%, защото този не остана. Той няма как да ги избие всички. Първо е твърде слаб и са 4 човека. И вече почти ни превзеха база. Ето, почнаха да го стрелят. Разпадна се. Но ще ни превземат. Преди да го убият. За малко. Така. Ето много малко неща ни дават. Сега ще събирам звезди за... Ето това оръжие. То бие 2498 демидж, а този бие 1405, което си е много малко. Колко пари струва това оръжие? Горото? Да. 24 звезди струва, аз имам 16. За да го отключа? Да. Ако имате пари, смисъл истински, може да си закупите ето това тука. И с него от тук може, например, ето как аз имам за втория тир 222 звезди, мога да го направя ето така, но ще ми струват и от това ще ми взима. Аз имам едно, то ми трябва 45 за 5 и с тези неща мога да си го закупите директно и без да имате трети тир. Но за тази цел аз нямам ресурсите. Ето да направим още... Сигурно ще направим още 2 игри и това ще е края на клипа. Аз всъщност имам още един робот. След тази игра ще ви го покажа. И другата игра ще е с него. Той летящ ли беше? Не.
Той пак е такъв. Аз летящите много не ми харесват. И пак сме на снежния мап. Снежния мап не ми харесва заради ледът. Постоянно се хлъзгам в него, ако трябва да ида там. Но с мен няма никой. Ето идва един. С него да Трима но... идват. Не точно. Тук очаквам да има някой. Ако няма, значи са много глупави да не си пазят едната страна. Да. Но зад мен виждам, че идват още хора, така че ще им подкрепата. Но е сега отгоре на базата да нямат някакъв такъв фото и Да, те летящите са много много. са опасни. Опа, ето ги, всички те. Е. Те мислят, че ме видях даже. Ето един се качва при мен да дойде. Но Опа, то нашия там. ние ще го изненадаме. Ето, Браво. ако ми зареди по-бързо, може и да го шотна направо. Ето, аз го убих. Доста голям ден. Ето, почнахме да ги превземаме. Да, и аз отивам към базата да помогна. Опа, зад мен ме следи някак. Браво, Успях да го оцели. нацеля. И я влезе там в кръга и... Браво, и този път го оцели. Ето, Този не се предава. аз ще го предам. Не успях да го оцеля. Дай, Но този е по-опасен. Ето, оти го то там горе. опа, той го уби. Ох, Оцели го. да, оцелих го. Я го той. Не успях да помогна на моят съотборник, но сега ще му помогна. Ето. Се опитам още един път да го оцеля. Оцели. Този там горе. Ако може да го убиеш. Ще се опитам. Не излизай, че само ти май вътре. Или не си направо, ти там горе. Ето, кача. Да. Той се заклещи там. Ще ида до него даже. Опа, О, оцели. цели го. Той е мъртъв. Няма как просто. Давай сега ти. Тази игра имам Мале, 3 бързо кила. ни превземат и нас. Сега няма да мога да изляза от тук. Излязох. Както виждате, ми липсват гуми. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Почти сме равни, но... Ето, бихме ги. И аз дори оживях. Имам 3 кила. Което е много добре тази игра. Отдавна не съм правил такива неща. Ето как виждате, 12 звезди. First Twin има в тази игра. И First Twin ми е ето това тук. Ако имате премиум, ще ви дават ето тези пари. Премиума се или купувам, но може и по време на игра да ви изпише един код, който е безплатен за един ден VIP. И на мен ми даде 12 звезди. Или 24, май 24, защото това ми е First Win, да, 24. Ето имам 40 звезди, ще си купя това оръжие. Ето, отключих го. За това да си го закупя ми трябват 4 тир. И сега да заменим другите оръжия с тези. Ето ги, 2000. Ще имаш достатъчно да купиш. Не, трябва 5. Ето готово. Така, да ги заменим. С десен бутон се махат и с лев се слагат. Ще ми трябва още едно оръжие. Ето. Ето готово. И сега ще отида да пробвам оръжията на този мап.
Това тук са ботове. Да, които първоначално не те бият, но после се появяват тези, които те бият. Ето, например, на този да ги изпробваме. Ох, удраскам го сам. Ще ида до него и ще видите как се шотва. Ето така. Важното е да се оцели ето това човече, което го виждате по средата при мен. То е главната цел. Ако оцелят него, то ви е целият робот. Оцелят ли него, до там си. Няма значение дали ще щупите. Тези летящите най-са ми трудни да ги целя. Но смятам да го оцеля това. Ето. 10. Колко 1400? Той имаше защита и затова му набих малко по-малко да им. Ето. Оцелих ли го? Да. Така. Ето тези ходещите. Тези нямат оръжия и са само такива, които ходят. И така изпробвахме ги. Сега ще ви покажа другият ми робот. Тук има 3 гаража за роботи. Ето тук. Аз на третия имам някакъв... Не знам какво съм правил аз тук. Опитвал съм се нещо. Това си ми е робот, с който играм, а този им беше първоначалният робот. Ето. Ще направим една игра с него. Да ви покажем. Той не е с такива оръжия. Ето, паднахме се на бос. Понякога се пада с бос. Той не е бот, истински човек е. Обаче 8 тиер и е много по-здрав робот от нашите. Не е бот. Той е сам срещу нас. Аз ако имам 8 тиер и аз мога да съм така. Ето ми го робота, той стреля ето така. Ево този летящ. Ще седа тук, за да мога да завладявам. Той е летящ, както го... Ти не знал това? Превземеш. Знам. Питах се да го следя. Видята? Ето ги моите. Опа, той почна да ме стреля. Ето както виждате с много малко изстрели ме уби, но той има много голями оръжия и много здрави оръжия. Ето ги. То тук не знам какво се опитва да прави. Сигурно се е опитал Скорпиона да направи. Да, има един робот Скорпион. Ето го този летящия. Тези оранжевите купчета, те трябва, за да може да летят, но трябва 4 тиер, за да се ги закупите. Аз исках много такива, но... Ай, сега ще може да превзема сигурно. Да. Лошото е, че като е на това не мога да превзема. Не може ли по-надолу да слезе? Не. Ето го, този почти умря. Ето умря. И само той остана. Не знам дали... Не, няма никакъв шанс да го убие, той знае къде е. Ето, с един хит. Просто този робот е много здрав. Сега ще ви покажа как може да го играете това. Смени си и пусти другия. Ето това. Бос. 8 тиер ти трябва. Обаче ето, тиер 8. Ще сменя на робота, защото този ми е много по-здрав. Това X2, където пише, това е First Win. Но аз с този робот си го взех, така че ще играм с него. Ще направя още една игра, за да видите с новите оръжия. Това е Ranked Battle. Да. Сега в момента ще играем Ranked.
пак на снежния мап. Този дано дойде с мен. Ето, двама идват с мене. Трима, а не, двама. И аз трябва да видим къде срещам. А не, ми изпробвахме, да. Да. Доста са добри. Много повече демидж бият и ще мога да ги шотвам по-лесно. Опа, имат такъв горе. Този е наш. Не. Имат, аз го видях. Видях му лъча. От тук си нема, може да го видиш. Какъв е той? Ето ги Ето там. тук. Може да го целиш. Ей. Не. Моят ми попречи. Ето този, ако се излъжи да дойде, ще умре. Опа, тук са много. Опити се да го... Няма да мога. Вие сте много тук, чак. Моите ми О. пречат. Измъкнах се на коса. Да, напред стрелваш и даваш назад. Тя твоята как пречат, не е истина. Ще се опитам да го оцеля. Или ще се криете като мишки. Ето го, този е много смел. Дори не успях да го оцеля. Този чака. О! Доста добре го оцелих. Ако Той не повторя... може да лети май вече. Моите ми доста пречат, но аз смятам да отида този да го убия вече. 23 000 демидж. Ето го този, къде се скрил там. Но от мен няма къде да иде. Не можа да го оцеля. Гледай Еш. това да удариш. Опа. Герой Този ще- гледа да избяга. Не успях да го... Давай, стой там, стой тук, внимавай. Опа. Грешка беше това, къде го направи. Да. Давай, Много имам да. приятел тук. О. Този ми изпревари. Оцели го където трябва и Ето този сега, 25%. ще се опитам това къде е. Ето го той май лети. Той не знае какво става, човек. Трябва да си продължиш нагоре. Ето го. Той не знае какво става. Къде бе? То не мога да го ударите. Да. С моето оръжие Опа. ще е доста трудно, но този Давай, удивителен, където го виждате, той означава, че някой ме гледа отгоре. Да, те в техната база 100% има такъв. Ако Възможно. видиш, че има такъв направо, гледай го оцелиш и джом да станеш. Няма да мога да го оцеля. Но Я дай нагоре да видим. няма. Няма. Това, знаеш, че он е там, къде летеше, май беше то. Да, може, възможно. И сега завладяваме. Аз имам ли кил? Не. Ти имаш асистенция. Само един е. Аз иначе предпочитам да го търся. Има 4 минути, това ще завладее. Ще се опитам да го открия и да го елиминирам. Но този мой ще превземе преди да го направя. Това се е скрил много добре. Да. Не, няма да мога да го открия. То може да е някъде по средата на картата, както виждате. Скочи туза. Ето, победихме. Сега ще ми даде повече пари, защото съм си цял. Ето на ранкет Виктори. Ето какво ми дава. 8 звездички. 1580 пари. Като починахме играта беше в началото на Tier 3, сега си към края. Това е заради оръжието.
Не е ли като прави всяка игра, например? Не. Просто трябва по колко повече купчета или колко повече неща, по-хубави са. по-хубави неща, толкова повече работа, на повече тиер ти се качва. И това ще е за днес. Ако искате, може да харесате клипа, да се абонирате за мен в YouTube. Долу ще има линк за страницата ми във Facebook, която също може да харесате, и довиждане.